Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и това е поредната ни среща в училището за родители на сайта dečko.bg. Днес ще ви разкажа как да разпознаваме някои нормални състояния, както и заболяванията при нашето бебе. Как да постъпим при конкретно заболяване, какво да направим, какво не трябва да правим, което също е толкова важно, какви грешки да не допускаме и кога да се консултираме с лекаря на детето ни. От момента на зачеване до превръщането в зрял човек, детето преминава през определени периоди. Периодите през първата годинка са период на новороденото бебе, така наречения неонатален период. Той е от първото вдишване до края на първия месец. Това е период на приспособяване на бебето към условията на извънутробния живот. От навършването на един месец до една годишна възраст, това е периода на кармачето. Това е период на най-бързо физическо и психическо развитие на детето и на силен интимен контакт с майката. И така, през неонаталния период, какви са особеностите и най-честите състояния и болести? В този период има адаптационни прояви. Могат да се появят някои родово-травматични увреждания, свързани с протичането на самото раждане. Детето може да се разболее от инфекции, както има и други признаци, тревожещи родителите. Ще разгледам някои от тях. Започваме с някои от адаптационните прояви. Веднага след раждането има един физиологичен спад на теглото, в рамките на 5-6% от теглото при раждане. Дължи се на загубата на телесни течности, чрез дишане, уриниране, дефекация, както и от намаления внос на течности. Понякога се случва и физиологично намаление на урината, на количеството на урината. Нарича се физиологична олигория. Дължи се на променено количество на някои хормони в организма на детето, както и на повишени загуби на течности чрез дишането. Понякога има и отлагане на кристали пикочна киселина. При една трета от новородените, през първите няколко дни може да има тъмна, гъста, керамидено-червено оцветена урина, която багри памперс. Другото, което се случва в дните веднага след раждане, е физиологична диария. Тя се дължи на преходна катарална реакция на тънкочревната лигавица, което всъщност е израз на приспособяване към храната и заселването на тънките черва с нормална чревна флора. Обикновено изпражненията в първите ден-два са хомогенни, кашеви, с тъмно-зелен цвят. Отделят се през първите 24 часа до втория ден след раждането. Те се наричат мекониум. Към третия-четвъртия ден изхожданията зачестяват и изпражненията стават нехомогенни, рядко кашеви, с жълто-зеленикав цвят. След това добиват характерните за новороденото изпражнение. Кашеви, златищо-жълти, с кисела миризма, понякога с едни бели топчета в тях. Важна част от адаптационните прояви е така наречената хормонална криза. Свързана е с намаляващото количество на естроген, което води до повишаване пък на пролактина. От 2/3 от новородените, към 2/3 ден се увеличават млечните жлези. Стават чувствителни и може да бъде изцедена течност, приличаща на коластър. Към средата на първата седмица след раждането те се увеличават, а към края на втората седмица това увеличение обикновено изчезва спонтанно. При момченцата може да бъде съчетано с отук на тестисите и на скроталната турбичка, а при момиченцата може да забележите слузест секрет от влагалището. Какво не бива да правите? Не пипайте подутите гърдички. Груба грешка е изтискването. Изтискването може да предизвика отваряне на млечните канали и оттам инфекция на млечните жлези на бебето със съответните последици. Зачервяване, отук, повишена температура, болка и плач, отказ от храна. А това може да доведе до прилагането на антибиотично или хирургично лечение. Как трябва да постъпите? Когато къпете момиченцето, обърнете специално внимание на срамните устни. Отворете ги леко, намокрете внимателно секрета и отмийте обилно с вода.
Ще обърна внимание и на някои адаптационни прояви, свързани с промени по кожата. На първо място може да забележите отук на прележащите тъкани, т.е. натрупване на течност може да има и малки кръвоизливчета. Това състояние обикновено минава за няколко дни. Едно друго такова адаптационно състояние е токсичния еритем. Проявява се с зачервени и леко навдигнати уплътнени петна. Състоянието на бебето е добро и минава за 2-3 дни. Такова състояние е и зачервяването на кожата, нарича се еритема симплекс. То се дължи на нестабилността на съдовата моторика. Кои са признаците на еритема симплекс? Кожата на бебето придобива ярък, розово-червен цвят, тъй като капилярите са разширени и прозират. При съчетаване с жълтеница, кожата придобива оранжев оттенък. Задържа се 2-3 дни и бързо избледнява след четвъртия ден. Понякога се появява едно по-дребно или по-едро лющене. Как да постъпите? Може да къпете бебето. Ако лющенето на кожата е по-силно изразено, мажете кожата с неутрална мазнина. Ако използвате козметика, винаги правете проба на предмишницата на ръчичката. И ако има зачервяване от съответния продукт, той не е подходящ за използване при вашето бебе. Какво не трябва да правите обаче? Не използвайте антибиотични пасти и кремове, ако не сте се консултирали с вашия педиатър. Понякога при раждането по различни причини се случват родово-травматични увреди. Това са механични или свързани с затрудненото раждане други състояния, водещи до увреда. Възникват при несъответствие между размерите на плода и родовия канал, както и при неправилни предлежания. Не винаги се дължат на недостатъчно грижи и умения от страна на водещия раждането. Ето някои от тези травматични увреди. Първото е кефалхематом. То представлява кръвоизлив между надкосницата и коста на черепа. Вижда се подотина с различни размери, ограничена обаче само върху коста, с мека консистенция, която не пулсира. В края на втората-третата седмица започва да се разнася и изчезва. Как трябва да постъпите? Не пипайте подотината, пазете я от удар. Следете размера. След края на втората седмица тя трябва да започне да намалява. Ако обаче бебето суче вяло, обърнете се към вашия педиатър. Ако има побледняване на кожата на лицето, това вече е сериозен сигнал и наистина иска консултация с лекар. Друга такава родово-травматична увреда е свързана с засягане на нервния раменен сплит. Възниква вследствие на разтягане и по-рядко скъсване на влакната на раменния сплит. Може да обхване само горната част на ръчичката, т.е. липсва движение на ръчичката в рамото, или пък само долната част на ръчичката. Тогава не могат да се движат китката и пръстчетата. Понякога могат да бъдат засегнати и двете зони. Леките форми на това изчезват след втория-третия ден до 2-3 седмици след раждането. Ако се налага лечение, то трябва да започне още през първата седмица и включва специални физиотерапевтични процедури, гимнастика, както и медикаменти. Ще отделя малко време и за инфекциите при новороденото. По кожата това е Pemphigus neonatorum. Причинява се от бактерии, стафилококи, стрептококи. Заразяването по-често става при недобра хигиена. Кои са признаците? Появяват се гнойни мехурчета с различна големина, пълни с мътна течност. Има ги по цялото тяло, без стъпалата и дланите. Какво не трябва да правите? Не пипайте мехурчетата. Не правете опит да ги изтисквате. Не капете бебето, за да не се разпространяват. Не се опитвайте да лекувате бебето сами. Нуждаете се от лекарска преценка и контрол. Друго важно за родителите, наблюдаващи децата си, това е възпалението на пъпчето. Нарича се омфалит. Кои са признаците? Пъпната раничка остава влажна. Отделя се слузест секрет. Понякога този секрет е обилен и става гноен. Кожата около пъпчето се зачервява. Как да постъпите? Детето трябва да бъде прегледано от лекаря. Спазвайте правилата за грижа за пъпчето.
Почиствайте пъпната раничка веднъж дневно с 95% спиртен разтвор и мажете 2-3 пъти с антибиотична пазва, паста или използвайте антибиотична пудра или шпрей. Може да подозирате възпаление на пъпчето, ако при детето има повишена температура, ако то побледнява, ако се откаже от храната, ако се появи повръщане. При някои от тези признаци незабавно се убедете на вашия детски лекар, който ще определи необходимото поведение и лечение. Много по-често обаче от това възпалително заболяване е млечницата. СОР. Така се казва. Това е гъбична инфекция на устната кухина на бебето. Може да засегне обаче и зърната на гърдите на майката. Понякога е трудно да бъде определена точната причина защо се появява млечницата. Кои обаче са признаците? Появяват се бели налепи по вътрешната страна на устните и на буските на детето. Приличат на извара и не могат лесно да се отмият. Те предизвикват обаче сърбеж и това се отразява на храненето. Понякога това може да се комбинира с зачервяване на дупето. Какво да правите? Преди всяко кърмене, почиствайте добре зърната на гърдите и ареолите си с марля, напоена с топла вода. Изварявайте всички шишета и биберони всеки път преди употреба. Вашият лекар ще ви изпише съответния препарат за лечението на тази гъбична инфекция. Как може да предпазите бебето от това? Най-важното е спазването на безупречна хигиена при хранене, както и безупречна лична хигиена. От другите инфекции най-често се развива ринит. Това е възпаление на лигавицата на нослето. Това е най-често срещаната инфекция на горните дихателни пътища, като основна причина са вирусите. Заразяването става обикновено по въздушно-капков път. Това се предизвиква най-често при наличие на болни хора в къщата. Понякога тази вирусна инфекция се усложнява с бактериална. Кои са признаците на ринит? Бебето киха често. От нослето се отделят прозрачни слузни секрети. Нослето се запушва и бебето диша трудно и сумти. Понякога спи с отворена устичка. При хранене не може да поеме добре зърното на гърдата или биберона и се изнервя, отказва се от храненето, става неспокойно. Сънят на бебето е неспокоен, защото децата дишат само с нослетата. Понякога бебето кашля, особено в легнало положение. Какво трябва да направите? Поддържайте постоянно умерена температура, 20-22 градуса в стаята на бебето. Сухия въздух изсушава лигавицата на носа и я прави по-лесно ранима. Може да почиствате нослето с влажно фитилче или специална помпичка за нослето, като преди това сте накапали в нослението физиологичен разтвор. Правете тези процедури 10-15 минути преди хранене. Какво не трябва да правите обаче? Не спирайте да кърмите и да къпите бебето си. Не използвайте капки за нос без изричната препоръка на вашия лекар. Не превишавайте препоръчената доза и продължителността на лечение. Не обличайте детето с прекалено много дрехи. Нещо, на което особено държа и ви обръщам внимание, не разтривайте бебето с камфоров спирт, ракия или смес от мас и аспирин, въпреки съветите на опитни баби или познати. Как може да предпазим бебето от инфекции на дихателните пътища? При възможност, кърмете бебето поне през първите 4-6 месеца. Закалявайте системно бебето чрез масажи, гимнастики, разходка на чист въздух, водни процедури. Ограничете контактите на новороденото бебе с други хора. Осигурете умерена температура, 20-22 градуса. Поддържайте и влажността на въздуха. Проветрявайте по-често стаята на бебето. Не прекалявайте с обличането и завиването на бебето. Нещо, което мисля, че няма нужда и да споменавам, но все пак, в никакъв случай не пушете в стаята на бебето. Други признаци, тревожащи родителите, най-често са появата на колики, повръщането, повишената температура.
Ето няколко неща относно коликите. Коликите се изразяват с коремна болка, придружена с силен плач. Причините не са напълно изяснени. Понякога се появяват поради несъответствие между количеството храна, което бебето поема, и ограничените физиологични възможности за преработката й поради незрялост на храносмилателната система. При по-лакомите бебета и заради погълнатия въздух по време на хранене. От значение и все още незрялата нервна система на бебето. Кои са признаците на коликите? Появяват се след втората седмица и изчезват към третия месец. Най-силни обаче са към шестата седмица. Момченцата като че ли имат по-силно изразени колики. Бебето плаче силно и продължително при вечер или вечер. Но може по всяко време, разбира се, всяко едно дете е уникално и различно. Плачът обикновено е след хранене. Плачът се засилва, кожата се зачервява, бебето свива краченцата си, понякога подчертано отделя газове. И тогава се успокоява. Изпражненията са нормални по количество цвят и миризма. Нещо, което е важно, че не може да откриете като родители други причини за плача. Как може да помогнем на бебето? Спазвайте хранителния режим. Изчаквайте детето да се оригне след хранене. Сменяйте положението на бебето в кошчето, обръщайте го на едната или другата страна. Понякога помага масажирането на коремчето с леки въртеливи движения по посока на часовниковата стрелка. Може да съблечете бебчето от кръста надолу, така че да отделя свободно газовете си, защото излезнат ли газовете, болката намалява. Може да поставите топла пелена на коремчето му. При всички положения обаче ще е хубаво да се консултирате с вашия лекар, евентуално да бъдат изписани и капки срещу коликите. Какво не трябва да правите? Не е необходимо да държите непрекъснато бебето на ръце. Не изпадайте в паника, ако бебето продължава да плаче въпреки мерките, които сте предприели. Плачът от коликите не се отразява на здравето му. Коликите са нормално, често срещано състояние при новороденото бебе и минават. Ако предприятите мерки не помогнат или има влошаване в състоянието на бебето, разбира се, консултирайте се с вашия педиатър. Следващото състояние, това е повръщането. То е много често при малките бебета и при кармачетата. За да подпомогнете лекаря в преценката му бързо и точно да прецени състоянието на вашето бебе, трябва да сте готови да отговорите на няколко въпроса. Какъв е броят на повръщанията за 24 часа? Какъв е вида на повърнатите материи и има ли примеси? Какъв е характера на повръщането? Оскъдно, слабо повръщане, силно, настроя? Има ли зависимост между повръщането и часовете за хранене? Хубаво ще е да забележите дали има и други признаци, свързани с повръщането, както и влошаване в общото състояние на бебето. Понякога при малките има едно състояние, наречено връщане на млякото при оригване. Количеството на повърнатите материи е много малко. Обикновено при по-лакомо сучещите бебета, защото гълтат и повече въздух. Понякога повръщането е малко след оригване. Връщането на млякото при оригване не трябва да ви безпокои. То като количество е малко и не е настроено. Как трябва да постъпите? След кърмене, поддържате бебето в изправено положение, за да може да оригне, да излезнат газовете от стомаха. Ако това не става бързо, проявете търпение. Оставяйте бебето винаги настрани в креватчето. Ако храните бебето си с биберон, постарайте се да държите шишето под такъв наклон, че бебето да не поглъща въздух. Използвайте биберон с по-малък отвор. Ако отворът е по-голям, бебето поема повече мляко за по-кратко време, а това води до препълване на стомаха с млеко и въздух. По-често това връщане на млеко се среща при приемането на по-големи количества храна спрямо възрастта, при по-чести хранения, при натиск върху коремчето,
Много често този натиск се случва и при смяна на памперса. Понякога връщат леко и при поставяне в легнало положение. Признаците на повръщане обаче се появяват още през първата седмица след раждането. Млякото се излива от устата или се стича на струйка в непроменен вид. В повърнатите материи няма жълти оттенъци. Има млеко, което ще забележите и по възглавничката на детето. Но общото състояние на бебето е добро и то наддава нормално на тегло. Как да постъпите? Обърнете внимание на хранителния режим на вашето бебе. Понякога помага увеличаването броя на хранения, но намалете количествата. Затова естествено трябва да се посъветвате с вашия лекар. След хранене изчакайте бебето да оригне. Повдигнете горната част на дюшечето по 30 до 45 градусов ъгъл. След консултация с лекаря ви, може да храните бебето с по-гъста храна. Ако бебето ви повръща често, следете теглото на бебето веднъж или на две седмици. Какво не трябва да правите? Не давайте по-голямо количество храна от това, което е необходимо на бебето. Не оставяйте бебето по-продължително време на гърдата. През първите 5-10 минути той изсуква нужното му количество млеко. Не хранете бебето по-често, отколкото е необходимо. Не капете бебчо след хранене и не сменяйте веднага след хранене памперс. Има едно специфично заболяване в тази възраст и това е гастроезофагиалния рефлукс. При някои бебета мускулът, който отделя хранопровода от стомаха, е с намален мускулен тонус. Това води до спонтанно връщане на стомашното съдържимо обратно в хранопровода. Повърнатите материи са много различни на вид, както и бебето е гладно, но не спира да наддава колкото е необходимо. Коремчето в долната му част понякога е хлътнало, а в горната леко издуто. Ако повърнатите материи обаче са пресечени, лошо миришещи, понякога и смесени с млеко, което е приело веднага след хранене в непроменен вид, е необходима консултация с вашия лекар и евентуално по негова преценка с детски хирург, защото има друго специфично заболяване в тази възраст, което се нарича хипертрофична пилорна стеноза. Мускулът в долния край на стомаха обикновено започва да се увеличава и храната от стомахчето преминава на много тънка струйка в тънките черва, а по-голямата част от нея остава в стомаха. И пресичайки се от солната киселина, затова детето може да повърне и пресечени, силно и неприятно миришещи повърнати материи. Затова е необходима консултация с вашия лекар, ако забележите тези признаци. В следващата част от лекцията ще ви запозная с най-честите заболявания в кармаческия период. Най-често това са инфекциите на дихателните пътища. Ринофарингит, тонзилофарингит, отит, бронхиолит, пневмония. Срещат се в тази възраст и други тревожни състояния, като диария, запек, повишена температура, гърч температурен, никнене на зъбките, рахит. И така да започнем с тези на дихателните пътища. Първото и най-честото е ринофарингитът. Обикновено това е вирусна инфекция. Кои са признаците на ринофарингит? Бебето киха, нослето му тече обилно и се запушва. Детето е неспокойно, дишането е шумно и затруднено. Появява се понякога суха кашлица. При хранене трудно поема гърдата или биберона. Понякога повръща. И в повърнатите материи може да видите секретите, които се стичат от носленцето. Може да има и повишена температура. Как да постъпвате в тази ситуация? Задължително се обадете на вашия лекар за преглед. Запазете спокойствие и ако детето има температура, опитайте се да я свалите, като използвате включително и температуропонижаващи препарати. Давайте на детето си повече течности и по-често в по-малки количества.
може да поставяте в нослето на бебчо физиологичен разтвор, за да облегчите състоянието. Действието му всъщност е, че омекотява секретите, които се образуват в носната кухина и най-често децата или ги изкихват, или ги преглъщат. Винаги спазвайте предписаните от лекаря ви дози и лекарства. Този офарингитът е следващото заболяване. Представлява възпаление на сливиците и гълтача. До 6 месечна възраст обаче сливиците при бебетата не са така добре развити. И за това се среща обикновено след 6-я месец, още по-често след 1 годишна възраст. Понякога са обхванати не само сливиците, а и всичките съседни области. То също се причинява от вируси. Кои са признаците на този офарингит? Температурата е повишена 38 до 39 градуса. Детето е неспокойно и отказва да се храни поради болки в гърлото. Възможни са повръщане и диарични изхождания. Лимфните възли на вратлето на бебето са увеличени. Гърлото е зачервено, а сливиците се виждат оголемени. По сливиците и около тях може да се появят мехурчета. Много рядко в тази възраст, обаче по сливиците се образуват бели налепи. Как да постъпвате? Не изпадайте в паника. Високата температура е реакция, която съпровожда инфекцията на гърлото. Постарайте се да свалите температурата до прегледа от лекаря ви. Може да съблечете бебето голичко, то няма да настине. Това се прави, за да може да дадем възможност на тялото да отделя топлина. Обикновено при висока температура обаче всички обличаме децата. И така ги затопляме още повече. Така че събличайте бебетата при високи температури. Давайте на детето затоплени течности в по-големи количества. Хранете бебето само с течно кашеви храни. По-големите, разбира се, които са захранени с пюрета или плодови и зеленчукови, както и с каши. Опита за хранене винаги трябва да бъде в моментите, в които обаче температурата е по-ниска или я няма. Какво не трябва да правите? Не предприемайте самолечение. Не мажете с нищо гърлото на детето преди да сте се консултирали с вашия лекар. Не давайте твърди храни. Те причиняват болка и то ще откаже да се храни. Не слагайте компреси на вратлето. В кърмаческата възраст обикновено нямат никакъв ефект, а може да изгорите нежната и чувствителна кожа на бебето. Много често, след това възпаление на горните дихателни пътища, се появява възпаление на средното ухо, така наречения отит. То е осложнение на инфекциите на горните дихателни пътища, като най-често инфекцията прониква през Евстахиевата тръба. Това е връзката на ухото с носоглътката. Започва няколко дни, 3-4 дни след възпаление на гърлото. Кои са признаците на отита? Бебето е с трайно повишена температура 38,5-39 градуса. Неспокойно е и плаче пронизително, от болка. Няма апетит и не се храни. Понякога си търха ушенцето или го пипа. Понякога повръща, може да има и диария. Бледичко е и има вид на сериозно болно дете. При напредване на заболяването, тъпанчевата мембрана може да се пробие спонтанно и от ушния канал да изтече гной. Тогава обаче болката намалява. Как да постъпите? Бебето задължително трябва да бъде прегледано от лекар. За лечение на инфекцията ще бъдат предписани антибиотик, както и симптоматични средства. Спазете указанията на лекаря ви относно продължителността на лечение. Ако няма подобрение до третия ден от лечението, бебето трябва да се прегледа отново. Ако тъпанчевата мембрана се пробие и вие видите изтекла гной по ушенцето, почистете много нежно гнойта. Бебето ще се успокои, но това не значи, че трябва да спрете лечението. Лечението ще се продължи отново след преглед и според указанията на лекаря. Какво не трябва да правите? Опитайте се да не допускате прикъпване да
прониква вода в ушичките на бебето. Но не почиствайте ушния канал в дълбочина, включително и с тези тампони с ограничители. Никога не слагайте в ушенцето на бебето каквито и да било капки, освен предписаните ви от лекаря. Има ли промяна в състоянието, заведете отново бебето на преглед. Следващото заболяване, но вече на долните дихателни пътища, това е бронхиолитът. То е вирусно заболяване, засягащо най-малките разклонения на белия дроб, бронхиолите. По-често се среща при кърмачетата. 3-6-9 месечна възраст. Възпалението на бронхиолите предизвиква отък, а от жлезите се отделя много жила в секрет. При вдишване въздухът минава, но при издишване излизането на въздуха е затруднено. Това се долавя от лекаря ви при прегледа като свиркане. По-тежко протича, разбира се, при по-малките бебета. Кои са признаците на бронхиолит? Появява се суха пристъпна кашлица. Дишането, предимно издишването е затруднено, шумно е, чува се едно свиркане. Температурата обикновено е повишена, кожата е бледа и детето има болен вид. Как да постъпите? Ако това се случи, бебето трябва незабавно да бъде прегледано от вашия лекар. Докато дойде лекаря и той има температура, направете всичко възможно да свалите температурата. Повишената температура затруднява още повече дишането. Опитайте се да увлажните въздуха в стаята. Може да изнесете детето и на свеж въздух. За ужас, разбира се, на бабите. Болното дете трябва да се изведе на въздух, но изнесете наистина детето. Свежия и по-студен въздух им действа много по-добре на дишането. Какво не трябва да правите? При такова състояние не се опитвайте да лекувате детето си сами. Не давайте сиропи за кашлица или други лекарства, без те да са ви предписани от лекар. Състоянието е много динамично и понякога в рамките на няколко часа може да доведе до сериозна дихателна недостатъчност, която изисква друг тип медицински мерки, които обикновено се вземат в болнично заведение. Нещо, което ми прави впечатление, че напоследък много често се случва и създава изключителни притеснения у родителите, това е пневмонията като заболяване на белия дроб. Пневмонията е много сериозно заболяване в кърмаческата възраст. Обикновено обаче е осложнение на инфекция на горните дихателни пътища или на бронхиолита, за който говорих. Причинява се от вируси, но много често се наслагва и бактериална инфекция. Пневмонията налага лечение на болното дете в болнична обстановка. За радост, при децата, дори и тежките болести, в повечето случаи се лекуват успешно и без да има проблеми в перспектива с развитието и порастването на детето. Кои са признаците на пневмония? Дишането на детето е затруднено, както вдишването, така и издишването. Бебето кашля, кашлицата е мъчителна, но не може да отдели секрет. Определено детето няма апетит и не иска да се храни. Понякога повръща и коремчето е подуто. Температурата, която в хода на инфекцията е спаднала, се повишава отново. Цветът на лицето става сивкав. Детето изглежда зле. Обикновено не комуникира, може да плаче, но плаче е тих. Не е пищящ, както при другите заболявания, за които говорихме, особено при заболяването на ухото. Диша участено. Как да постъпите? При по-продължителна инфекция на горните дихателни пътища, състоянието на бебето, разбира се, трябва да бъде проследявано от лекар. Ако се появят обаче тези признаци, за които преди малко споменах, незабавно се консултирайте с вашия лекар. Не се самообвинявайте, ако сте постъпвали така, както трябва, но въпреки това, бебето е заболяло от пневмония. Помнете, че децата оздравяват.
Как можем да предпазим бебето от пневмония? Естествено, първото, което може да правим е, че тя се развива по-рядко при децата, които са били на естествено хранене, т.е. на изключително кърмене през първите 6 месеца. Задължително ограничете на контактите на бебето с други хора. Особено не допускайте вкъщи хора, които кашлят и кихат. Осигурете умерена температура 20-22 градуса и поддържайте влажността на въздуха в стаята на детето. Проветрявайте по-често. Не прекалявайте с обличането и завивките. Ако забележите признаци на влошаване, независимо от това имате ли или нямате лекарства изписани от вашия лекар, задължително го потърсете и осигурете преглед отново на бебето. Децата наистина понякога в рамките на часове променят състоянието си и определено е важно вие да следите тези промени. В следващите минути ще се опитам да разкажа и за някои други признаци при децата, които определено тревожат родителите. А това са никненето на зъбките, диарията, запека като изява, повишената температура, гърч, уртикария, едно специфично заболяване и инвагинация, както и рахита, но за него вероятно ще направим отделна лекция предвид сериозните напоследък тревоги у родителите от изявата му при децата. И така, ще поговоря за никненето на зъбките. Проявите при всяко дете са различни. Обикновено има болка, изразена с плач от страна на бебето. Майката, наблюдаваща детето си, обаче прави разлика в плача на бебето при болка. Понякога при никненето на зъбите температурата може да се повиши около 37-37,5 градуса. Много малък процент от децата повишават над температурата си над 38 градуса при никненето на зъбите, което обикновено е една заблуда у родителите. Някои от децата при никненето на зъбките правят и малко по-чести от обикновеното изхождане, които могат да бъдат и по-кашеви. Много често при никненето на зъбите има и обилно слюноотделяне, както и всички забелязват настървението, с което детето пъха всичко в устичката си и си чеше венците. Всичко това обаче се развива на фона на едно добро общо състояние на бебето. Понякога, обаче, при никненето на зъбките, децата се разболяват, най-често от вирусни инфекции. Какво трябва да правите? На първо място премерете температурата на вашето бебе, защото е важно. Споменах го и го повтарям. Повечето от децата температурата може да бъде 37,2 до 37,5 градуса. Рядко е над 38. Температура над 38 градуса при никненето на зъбите ще ви подскаже, че е хубаво да се консултирате с вашия лекар. Уверете се наистина, че никнат зъбки и че венците на детето са подути и зачервени. Ако не виждате тези подутини на венците, ако обаче температурата е с повече от 38 градуса след като сте я премерили, тогава задължително се консултирате с вашия лекар. Не давайте обезболяващи препарати, ако не сте сигурни, че няма никаква друга причина за плача от болка при вашето бебе. Много често никненето на зъбите минава и отминава без да има сериозни последици, колкото и силно да е бил изразен болковия синдром. Ако обаче лекарът ви установи, че няма никакви други причини, естествено може да използвате различни препарати, включително и обезболяващи медикаменти, втривайте ги в венците на бебето, може да дадете и обезболяващи препарати през устичката, като сиропче. Тези, които давате при повишена температура, обикновено имат и обезболяващо действие. Но обръщам внимание и повтарям,
ако няма никаква друга причина за плача. Следващото състояние, което буди тревоги у родителите, това е диарията. Диарията е болестно състояние, при което се увеличава честотата на изхожданията и се променя видът на изпражненията. То е много често явление в кармаческата възраст. В зависимост от причините, диарията е в две групи – инфекциозна и неинфекциозна. Инфекциите са най-честата причина за диария при децата. Всяка диария при бебето трябва да се счита за инфекциозна, докато не се докаже обратното. Причинителите обикновено са вируси, понякога бактерии. През зимния период по-често са вирусните, през лятото също се срещат вируси. Бактериалните диарии обаче са обикновено по-сериозно протичащи. Естествено хранените деца боледуват по-рядко от диария. Кои са признаците? Детето се изхожда по-често от обичайното. Изпражненията са кашеви или воднисти, с променен цвят и мирис. В тях понякога има примеси на слуз, понякога има и кървави жилки. Бебето няма апетит, много често повръща. Температурата е повишена, над 38 градуса. Коремчето е подуто и има много газове, но дори и след като детето се освободи от газовете, болката продължава. Много често се появяват, особено при честите диарии, признаци на обезводняване. А това са очичките хлътват, кожата е бледа, фонтанелата също е хлътнала. Как да постъпите, когато детето ви е с диария? Разбира се, повтарям го, винаги ще го повтарям. Консултирайте се с вашия лекар и ако той може, ще прегледа детето ви. Може да пропуснете едно хранене на бебето, ако то повръща, но задължително давайте течности. Течностите давайте по-мъничко и по-често. Една-две лъжички, след 10 минути пак една-две лъжички. Когато бебето има диария, то има нужда от 120 до 150 мл течности на килограм телесна маса за 24 часа, които, повтарям, давайте не изведнъж, по-мъничко и по-често. Ако бебето е на естествено хранене, може да пропуснете едно-две кърмения. Кърмете бебето първоначално по-малко, 5 минути, след което увеличавайте времето за кърмене, докато достигнете нормалната си му продължителност за кърмене, при положение, че диарията намалява. Ако бебето ви е на изкуствено хранене, може да използвате специални млека и храни, които компенсират повръщането и диарията. Кои са осложненията на диарията? Най-сериозното е обезводняването. С диарията, както и с повръщането, разбира се, се губят освен вода, губят се и соли. А това нарушава водно-електролитното състояние на организма на бебето, което всъщност е опасно. Ще спомена няколко думи за една специфична диария, която е диария при даване на детето краве млеко. Нарича се диария при алергия към протеините на кравето млеко. Това е много честа хранителна алергия при кърмачето. Естествено, изявата ѝ е при даване на краве млеко или адаптирано млеко, няколко дни или седмици след даването се проявява. Кои са признаците? Повръщане, диария и в повечето случаи и кожни обриви. Как да постъпите? Спрете храненето с адаптирано млеко или квасено млеко. Лекарят ви ще препоръча специални млека, най-често на базата на соев протеин или адаптирани млека с високо степен на хидролиза на протеина на кравето млеко. Тоест, белтъка на кравето млеко е много нискомолекулен и не предизвиква алергичната реакция. Какво не трябва да правите? Разбира се, не трябва да проявявате самоинициатива при храненето на бебето си. Смяната на едно адаптирано с друго млеко, по ваша преценка или по предписание на някой от
съседите или другите майки, няма да излекува алергията, ако я има. Затова трябва да се консултирате с вашия лекар, за да се прецени дали има такава алергия и ако я има, да се вслушате в съветите на лекаря ви и да използвате изписаните от него млека. Другото състояние, което тревожи родителите, това е запек. Запека представлява нередовно и трудно изхождане на много твърди и сухи изпражнения, обикновено е придружен с напъване и болка. По-често се среща при децата, хранени с адаптирани млека. Понякога се среща и при грешки в храненето, свързани с недостатъчна карма или недостатъчно приемане на течности, при рязко въвеждане на нови храни. Много често запек се появява и при повишена температура. А при по-големите бебета и при децата, включително и на база емоционалното им състояние. Как да постъпите? Ако бебето е на изкуствено хранене, спазвайте точно съотношението млеко-вода. Давайте малко повече течности. Ако бебето е по-голямо и е захранено, давайте храни богати на целулоза, пресни плодове, зеленчукови салати, пюрета, зеленчукови супи. Масажирайте коремчето по часовниковата стрелка. Избягвайте шоколад, месо, бял хляб, бисквити, солети, крем-супи. Те запичат. Може да опитате да изходите детето, като използвате термометър. Ако нямате успех с тези неща, консултирайте се с вашия лекар. Може да се наложи да се използват и някои от препаратите за регулиране на изхожданията, включително и пробиотици. Другото състояние, тревожещо родителите, е повишената температура. При по-големите деца и възрастните температурата варира обикновено от 36,5 до 37 градуса. При кармачетата обаче тя може да бъде нормална и до 37,5. Повишаването на температурата обикновено става бързо и рязко. И повишаването е в по-висока степен от тази при възрастните. Сама по себе си високата температура не е признак на тежко заболяване. При кърмачетата може да е и от претопляне или включително недостатъчен прием на течности. Как да постъпите, ако бебето има повишена температура? Това може да се дължи на различни причини, затова задължително трябва да се обърнете към вашия лекар. Давайте повече течности на бебето. Съблечете бебчо голичък и махнете памперс. Обвийте крачетата и ръчичките на бебето с намокрени във вода и изтискани кърпи, ако разбира се, те са топли. Понякога обаче крачетата и ръчичките са студени. Тогава не слагайте мокрите неща на студените части на тялото. Сменяйте тези компреси през 15 минути. При температура над 39 градуса може да съблечете бебето и да го обвиете изцяло за 10-15 минути с намокрен в хладка вода чаршаф. Но не студена. Ако температурата спадне до 38 градуса, спрете с тези обвивания. Обвиванията се прекратяват и ако бебето побледнее и започне да трепери. При бързо повишаване на температурата може да се появи треперене. То трае няколко минути, тогава не се правят обвивания или не се предприемат мерки за сваляне на температурата. Може да давате препарати за сваляне на температурата, но по-добрият вариант е да използвате ректално поставени свещички. Ректално това значи в дупето на детето. Те действат много по-бързо, по-бързо се резорбират и определено детето няма да ги повърне. За разлика от сиропите, които се дават през устата за сваляне на температурата. Нещо, което подчертавам, никога не използвайте аспирин за сваляне на температура при кармачета. Той е токсичен. Ацетилсалициловата киселина, каквото е аспирина, се резорбира през кожата и уврежда необратимо черния дроб на бебето. Състояние, което може да се появи при висока температура,
Това е гърчът. А гърчът е всъщност неволно съкръщение на мускулатурата. Основна причина е температура над 38,5 градуса. До 4% обаче от децата на възраст от 6 месеца до 4 години прекарват по един или няколко гърча при високи температури. 1% от децата с високи температури обаче правят гърчи. Най-често това става при започваща инфекция на горло-дихателни пътища. Фебрилният гърч се появява по-често при деца, чието родители са имали гърч при високи температури в детството си. Кои са признаците на гърча? Детето е неспокойно и побледнява. Стиска силно челюсти и обръща очичките си нагоре. Дишането спира за няколко секунди. Ръчичките и крачетата се свиват и отпускат. Очичките започват да се движат. Може да се прояви и състягане на тялото с последващо треперене на крайниците, след което настъпва краткотрайно отпускане. Гърча е краткотраен, от няколко секунди до няколко минути. След гърча, детето се успокоява и има нормално поведение. Как трябва да постъпите? Запазете спокойствие. Фебрилните гърчове не водят до трайни увреди. Веднага повикайте лекар. До неговото пристигане обаче вземете детето на ръце, за да не се удари. Намалете светлината и осигурете спокойствие на бебето. След преминаване на гърча, премерете температурата и вземете мерки за свалянето й. Подгответе се да отговорите на следните въпроси на лекаря. За първи път ли получава гърч бебето? Било ли е болно? Имало ли е повишена температура? Колко е била повишена температурата? Приблизително колко време е продължил гърча? Какво е било състоянието на бебето след гърча? Какво не трябва да правите? Не пляскайте детето, за да го върнете в съзнание. Не пристягайте и не натискайте крайниците му, за да прекратите неконтролираните движения при гърча. Не бъркайте в устата на бебето. Не му давайте лекарства или течности по време на гърч през устата. Не предприемайте мерки за сваляне на температурата, докато трае гърч. След като лекарът го прегледа, той ще направи необходимото и ще ви препоръча използването на съответните медикаменти при нужда. Следващо състояние, това е уртикарията. Уртикарията е остра алергична реакция, изразяваща се с обрив по кожата. Най-честа причина това са храните. Ягоди, малини, капини, шоколад, краве млеко, кашкавал сирене, други млечни продукти, яйца, меса, дъвки, бомбони, близалки, какво ли не. Както и лекарства и най-вече сиропирани лекарствени форми. Кои са признаците на уртикария? По кожата на бебето се появяват различни по големина розово-червени плътни петна, надигнати над кожата. В издутата си част обикновено са бледи и наподобяват такива при опарване с коприва. Най-често се засягат крачетата и ръчичките, но може да бъде обхванато и лицето, и гърба, както и цялото тяло. Обривът може да бъде и много ситен, покриващ цялото телце. Понякога може да се появи и по лигавиците. Детето обикновено усеща силен сърбеж, кожата може да се инфектира при разчесване. Бебето може да е неспокойно и да има повишена температура, както и повръщане и диария. Как да постъпите? Особено при големите площи, обхванати от уртикариалния обрив, задължително се обърнете към вашия лекар. Ако подозирате лекарства, прекратете приема им. Ако подозирате храна, прекратете приема на храната. При кърмачета и деца до 3 години обикновено не се правят кожни проби за алергия. Лечението на уртикарията включва подходящ хранителен режим и медикаменти за намаляване на алергичната реакция. Не започвайте сами лечение с антихистаминови препарати. Последното от тези състояния, което искам да ви спомена, е инвагинация. То представлява навлизане на един участък от червото, който е свит в съседен чревен участък. Както обикновено хората го наричат, преплитане на червата. Причините за инвагинацията не са напълно изяснени. Предразполагащи фактори са анатомо-физиологични особености на чревната стена, понякога рязко променен хранителен режим на детето,
възпалителни заболявания на червата, хранителна алергия. Най-често това се среща при бебетата от 4 до 12 месечна възраст. Важното е обаче, че инвагинацията е много сериозно и спешно състояние на детето, като детето се нуждае от неотложна медицинска помощ. Кои са признаците на инвагинацията? Бебето започва да пищи внезапно. Писъка е толкова характерен и различен от всичко останало, че майката дори може да каже в точно колко часа се е случило това пищение. Този писък продължава няколко минути, след което детето се успокоява, но след това може да продължи да пищи. Причината е острата коремна болка, която се явява на пристъпи. Интервалите между пристъпите могат да продължат от 1 до 30 минути. По време на пристъпа бебето присвива крачетата си, побледнява, изпотява се със студена пот. Появява се повръщане в началото на храна, а после на жълто-зелени редки материи, които са всъщност чревно съдържими. В началото може да има изхождания на малки количества изпражнения, които по-късно са примесени с слуз и кръв, а след това стават определено слузно кървави. Запомнете, това състояние изисква спешна и неотложна медицинска помощ, задължително преглед и задължително бързо реагиране. Не използвайте лекарства за намаляване на болката преди детето ви да бъде прегледано от лекаря. В заключение на тази вечершния ни занимателен курс, мога да кажа, че много и най-различни са състоянията и болестите пред децата до една годишна възраст. При всяко едно дете изявите могат да бъдат различни и те винаги са строго специфични за определеното дете. За разлика от възрастните, при бебетата състоянието може да се промени в рамките на няколко часа. Това е особено важно. И обръщам внимание на вас като родители. Следете промените в признаците и състоянието на вашето дете. При промяна, особено към влошаване, задължително се консултирайте с вашия лекар и ако е необходимо, заведете детето, за да бъде то прегледано, за да бъде поставена точна диагноза и да бъде лекувано адекватно. Благодаря ви за наистина отделеното време. Пожелавам ви много здраве, много щастие и много късмет, както и много спокойствие при отглеждането на вашите деца.